Мой гост е Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник в поредицата Наследството на Борисов. Днес Борисов като главен секретар на МВР, втора част. Ами, първо може би да обясним, някой сега попада за първ път. Какво се занимаваме с Борисов, какви неща стават, войни, тук клати се правителство. Историята на Борисов, как дойде на власт, как направи партия, как го търпяхме за министър-председател толкова време с такова брутално управление и отношение. Това всичко не е изсветлено. Хората не знаят какви неща. Значи, нещата, които сега говорим за него като главен секретар, трябваше преди 15 години да се занимаваме с тях. Медиите не се занимаваха. Аз за това и тогава написах една книга, защото видях, че това, което медиите не казват, може да излезе в книга. Цяла книга се събра. Та, докато не изсветлим този период и не си изясним как и защо медиите го превърнаха в герой, докато от чужбина идваха данни за, че той има връзка с криминални групировки и така нататък, у нас го рисуваха като Батман, Кърли Марко и прочие. И му пипаха мускула. От тази гледна точка, ние миналия път говорихме малко за неговото назначаване като главен секретар. Значи, докато той управлява, се случват цяла поредица убийства. Докато управлява като главен секретар, имам предвид, на БВР, цяла поредица от убийства, според някои публикации, са общо 150 за 4-5 години. Ето някои от тези публикации. Основните са 28 на така знакови фигури от подземния свят. Има един не толкова известен Тодор Толев, когато убиха, може би, пръв от тази поредица. Той се оказа съдружник на Борисов в една фирма. Борисов побърза да каже, главен секретар. Представете ли си такъв скандал във Франция или Германия, нали? Шеф в МВР, съдружник с някакъв убит човек на улицата, с 4 куршова пред къщи. Там пак има цигари. Говорихме вече, че той е съдружник в една друга фирма с пашата, която е уличена в нелегално производство на цигари. При Толев пак има цигари в негови други фирми. А фирмата, която беше черноморската, не е ли продават на тимаджиите? Един от тимаджиите замества Борисов като шеф там в борда. Но, значи аз избягвам много имена и фирми и така, защото на хората им почват да се объркват и не знаят за какво става дума. Та много от тези, тук дето ще заглавия от медиите, които се виждат, Фатик, Бай, Миля и така нататък, босовете от ето го Стоил Савов и така нататък. Това са все хора от СИК, Стоил Савов, Бай Миле. Ако им проследим, това е цяла върволица от фирми, в които в някой Бойко е съдружник с тях, в някой е съдружник на техни съдружници. И това е... Той се опитваше да каже, че няма ли дейност, не знам какво, ма се оказа, че не е точно така. Бай Миле е най-жестокото убийство, което убиха 5 души и раниха, не знам колко в него и още 5-ма в ресторант. Нали? Такова гангстърско убийство, брутално. Бойко Борисов има нахалството тогава да каже пред медии, убийството ще продължава, неговия стил такъв, нали? Което беше потресаващо. Нали? И сега какво се случва след всички те убийства, през което време медиите го рисуват като един страшно успешен, оказва се, че за това време са разкривани дребни престъпления, тия големи убийства, нито едно от тях. И той вече не беше главен секретар, а кмет, когато дойде една първа така публикация от западния печат, която му направи портрет като на човек от криминалните среди. Това беше публикация в американското 2007 година, американското списание
Congressional Quarterly. Това е някакво особено издание за американската вътрешна и външна политика. Следи работата на Конгреса. Когато Конгрес има сесии, излиза всекидневен бюлетин. Иначе излиза седмичен и един път на 3 месеца излиза като така, какво манах. Пишеше в този доклад? Значи, там пишеше, че новият съюзник на Буш в борбата с тероризма, както се хвалеше, нали, Борисов, новият съюзник на Буш е сподвижник и съдружник с мафиоти. Покажете тази... Това е снимката на... само заставката, е само на... International Quarter. Да, на сайта им на изданието. Добре. Така, съдружник и сподвижник на мафиоти. Така е написано и се казва там, че има близо 30 неразкрити убийства на мафиотски босове, които... така е написано, не мога да го цитирам точно, се оставя, развива идеята, че той като шеф МВР е помагал на някаква страна от едни групировки да разчистят свои съдружници или конкуренти в този бизнес нелегален. Това като излезе, любопитно, президента Първанов излезе със съобщение от президентството, че това е антибългарска публикация, обижда България и така нататък. Вътрешният министър Румен Петков от БСП излезе в защита на Бойко Борисов. Това от лошите, са, от да, лошите глупости, американци. Да. Някакъв говорител от БСП също. След това Слави Трифонов покани Борисов да води шоуто на Слави една вечер и беше много вълнуващо как му свириха, батальона се строява, той там се просълзява, води той като водещ. Нали? На първия ред просълзена Цветелина Бориславова, другарката му в живота в този момент. Така, всички в защита на Борисов. А някой казва и тая публикация не е ала-бала. Тя се основава на доклад 200 страници за оценка на риска в България, който е правен за швейцарска банка. Такива доклади и за банка швейцарска не се правят, той каза, оня каза, как осийке. Тоест, какво означава, че Борисов е един продукт, значи, докато на... Докато нашите медии го рисуват и го величаят като някаква много силна фигура, политическа и така нататък, и голям успех като главен секретар, един анализ на швейцарска банка го описва като човек от криминалните среди, който и в МВР продължава. Или както казва английския като... журналист Миша Глени, който споменахме миналия път, че това е един контрабандист, превърнал се в горски стражар. Добре. Но той има... Следващия четвъртък какво ще говорим? Завършваме. Еми става кмет и почва да прави партия.